Аз съм Донка Гръкова от Велинград. Пожелах да посетя медицинския център, за който имах много добра реклама. Имам нужда от лечение и пристигнах тук преди 10 дни. Избрано ми се струва много подходящо място. Природата е много красива, тихо, изключително тихо. Имаш възможност през всяко време да излизаш на разходка. От всички процедури съм много доволна. Първото нещо, което започнахме, това бяха като че ли масажа беше. Имах нужда на масаж на гръбначния стълб и на таза, от които много съм доволна. След това бани, няколко вида, джакузи има, парна баня. Трудно ми беше да се качвам по стълби, защото някаква скованост чувствам. Обаче сега виждам някаква промяна в това нещо. Всъщност аз и за това съм дошла, защото ми беше много трудно. Таза ми беше скован и исках да опитам да видя дали ще може да ми се помогне. Сега мога да прекрачвам спокойно нагоре и да слизам надолу, като прекрачвам да ми бъде по-свободно. А за храната може би нямам думи, с което да го изразя. Храня се здравословно, готвя здравословно, но това, което видях тук, комбинацията, всичко това, толкова вкусно приготвено, просто нямам думи как да го изразя това нещо. Всичко беше много приятно и гимнастиката също, да не забравяме и гимнастиката. Аз си правя също вкъщи упражнения, но тук така събрани упражнения, които ми са били толкова необходими за гръбначния стълб и за таза, съчетанието беше толкова хубаво, че помогнаха ми и те. И мисля, че трябва всичко научено да го практикуваме. Аз вече съм се набелязала хора, на които да препоръчам, даже ще настоявам. Имам вече набелязани такива хора, ще настоявам на всяка цена да дойдат.